тръгвай с нас без много приказки. Обаче имаш нужда от още уроци. Ела да те заведем при учителя, той ще те научи. Учителят живее край една река в планината. Трябва да вземеш уроци от него. Само трябва да си търпелив и да полагаш достатъчно усилия. Трябва учителя да ме научи. Ще положа голямо старание да науча кунг-фу от него. Той е много добър човек и ще положи необходимите усилия, за да вдигне нивото ти колкото е необходимо. Майсторът е много добър и владее страхотно кунг-фу. Трябва да си много търпелив и да го слушаш какво ще те научи. Твоето кунг-фу също е много добре и много ми се ще преди да отидем при него, отново да направим един спаринг тримата.
Да започваме тогава. Покажи ни някоя техника от стила на змията да видим. В същото време в горското училище животните тренираха упорито. Темпо, темпо, повече бързина трябва. Упражнявайте се по-усърдно. Добре се биеш, но аз ще ти покажа някои от моите скрити специалитети. Хайде, ще можеш ли да хванеш тези удари? Awesome hero. Норай, бъди по-милостива към противниците си. Удрей по-леко. Всеки път, аз се надявам. Thank you.
Хей, ти, бизнесмен. Дойдох да взема твоите ученици в моята школа. Готов ли си да ме изпробваш? Искаш ли да видиш моя таен удар? Ей, остави учителя. Чуваш ли какво ти казвам? Пробвай се с мен. Твоето ще е много лесен. Той не представлява заплаха за мен. Нека те изпробвам да видя тогава колко си добър. Хайде, тръгвайте след мен. Учителю, добре ли си?